Не. Печели Грей Маус. Което ще бъде много добре. Но за жалост няма да ще показвам лицето, защото добре, хора. Все пак в някое видео ще го покажа, ама не е много скоро. Добре, хора. Както виждате, хората ми лайкват градината. Както виждате, моята градина не е много what the fuck. Любимни пицанини. Ей, йо, what the fuck. Просто трябва приятели, защото много бързо така се яви. Добре, хора, това знаете, че ми е първото видео. Тези двамата участват в него. Тя и бачупата, не съм да искал тебе. И него. Може би ако ме джойне някой, или ако някой просто дойде така от само себе си. Добре, разбрахте ме. И ако това видео се събере защото имам 300 лайка, ще дам на всеки, който поиска някакъв пет в Гроега. Ама какво си ми се изразперил мапалун така? Добре, хора. Както виждате, не съм много богат. Имам милиона. Буквално отворих грин се чопа и той вече се е рестартирал. Мама ти де. Добре. Няма нещо някакво. I spend you dreaming like animals con mana 5. Ай, да, има грейп. Ама няма най-редки фуд в играта. Ама Купер си 3%. Вече го чакам. Съм не чел толкова почнал видеото. Просто знаете, че обичам да играя Grow a Garden. Това е тази градина. Тази градина е много яка. Ще го помоля Фредди Квест. Ще го питам и ако пъсне ми даде секунда. Да. Имо. Добре, хора. Виждали ли се? Някога мишката минава през нещо. Аз не мога. Добре, приятели. Ако някой ако казвам светло червено, видите се форш. Добре, ама просто да се не червено.
почти всеки фрукт в играта ми е червен. Инвентори. Няма. Не казах, че няма никакъв червен фрукт, а вече видях. Отходи един пипър. 3 и 4. И това. Имам и рейнбоу флоу. Не. Como se llama essa direito tomar? Cuscuz. Fo. Iscas. Motherfucker. Ама разкарайте се в видео сумата. О, добре, те ще както виждате. Нека ми се намесват тук. Не мога да се. Добре, това е червено, това е розови. Шпират само така. Какво? Не! Как мина? Това е някакъв пълн. Това е някакъв опи пълн. О, гре, да, сеча. Бинер. Apa yang mega za? Чакай, аз не мога. Червен. Рейха. Толкова близо бяхте до вкусни строберите. Вижте къде ми е кръг. О, мага, толкова близо бях. О, мага. Не искам толкова кратко да бъде видеото, защото искам повече водата и повече лайк. Затова и не геймер. Ако ти гледаш канала ми, да знаеш, уча се от тебе сам. И само заради тебе станах ютубър. Ти си ми любимия ютубър. Заедно с Ли. Заедно с Анди. Но да, разбирате. Добре, приятели. Омака, колко пъта събрах. Бут! What the fuck? Чакай да видим неговата. Отдавна не сме гледали неговата. И също така не геймър, аз съм един и така, че моля да един от най-големите ти фенове, така че моля да гледай. Даже да си купил чаша. Добре. Виждате, ще... Ако бива се падна... Чакай. О май гад. Много съм зле. Малко се. О май гад. Добре, приятели.